Вие с родолюбивото предаване «Феномен на Странджа». Аз съм Георги Николов. Днес нашето предаване е посветено на националната сигурност. Гости в предаването са господин Стоян Грозев, общински съветник, господин Манол Тодоров, също общински съветник, и господин Явор Жеков, икономист. Да започнем с въпроса, господин Грозев, какво за вас е национална сигурност? Здравейте от мен. Сега първо за преди да отговоря на въпроса, засягайки тази тема, първо бих желал да изкажа своето съболезнование на близките на загиналите полицаи в Бургас, Йордан Илиев и Атанас Градев, защото те, изпълняйки служебния си дълг, преждевременно загубиха своя живот и това е свързано с разклатената ни национална сигурност. Национална сигурност, що е той, има ли почва у нас? Аз ще се позволя да цитирам нещо, което е като дефиниция, защото не искам да го интерпретирам със свои думи. Националната сигурност е система от мерки, предприети от една държава, за да се осигури своето оцеляване и безопасност. Националната сигурност включва предотвратяването на заплахи отвътре, вътрешни и отвън външни, както и закрилата и благосъстоянието на гражданите, своето население. В Закона за управление и функциониране на системата за защита на национална сигурност е дефинирано в член 2, че национална сигурност е динамично състояние на обществото и държавата, при което са защитени териториалната цялост, суверенитетът, конституционно установения ред на страната, когато са гарантирани демократичното функциониране на институциите и основните права и свободи на гражданите, в резултат на което нацията запазва и, забележете, увеличава своето благосостояние и се развива, както и когато страната успешно защитава националните интереси и реализира националните си приоритети. Това е дефинирано. Сега, според мен, всеки средно интелигентен човек, анализирайки тези думи, сам би могъл да си отговори на какво ниво не е националната сигурност. Националната сигурност, според мен, а и не само според мен, е дефинирано в току-що цитираното понятие, е доста широко понятие. В тази национална сигурност, освен охрана на държавната ни граница, влизат различни други мерки, които са предприети в различни сфери. Това са демографска политика, това са инфраструктура, това са образование. Абсолютно всичко съвкупността от тези сфери е национална сигурност. И все пак винаги една държава би трябвало да има определени приоритети. Дори в националната сигурност трябва да има определени приоритети. Господин Тодоров, какви трябва да бъдат според вас приоритетите днес? Здравейте от мен. Аз също като колегата Грозев бих искал да изкажа съболезнования към семействата и близките на загиналите бургаски полицаи. Относно въпроса ви какви трябва да бъдат мерките днес, те може би са в последните 7-8 месеца насочени само към едно единствено нещо. Виждате, че тема номер едно за всички в момента е газа, цена на газ, откъде ще го взимаме, ще има ли зимата, дори наскоро. Така, понеже имам доста запознанства и контакти в образователната система в някои области в град в България, се говори, че може да има дървена ваканция, поради това, че цената ще бъде изключително висока и много училища няма да могат да си позволят да си платят газа. Това нима не е национална сигурност. Отново децата да се приберат вкъщи. Да, самото образование е също вид национална сигурност. Точно така. Така че огромен приоритет според мен на държавата в момента, то не е преувеличено, е да се осигури достатъчно количество газ. Сега ние не сме енергийни експерти, не можем да кажем точно по какъв начин ще стане това. Но това е един в момента основен въпрос, който трябва да бъде решен съвсем скоро и ще бъде приоритет според мен. Благоденствието на нацията
от случая за отопление и за поддържане на образованието, те са обвързани. И говорим за, нали, за какви елементарни неща, отоплението, дали да правим економия на ток и така нататък. Не, това са неща, които категорично не сме си мислили, че говорим есента 2022. Наистина малко е смешно, защото преди 3 години се говореше, че трябва да се мием ръцете през 15 минути, а сега в момента идеята на Европейския съюз е да се къпим на 3 дни. По-рядко, да. Но то наистина изглежда смешно, но факт е, че се заговори вече в доста и страни от Европейския съюз за тези икономии, така наречени. Да. Значи нещата наистина са сериозни, така че един сериозен приоритет е да решим на този етап този проблем. Разбира се, паралелно с него има доста други неща, които по никакъв начин не трябва да загърбим, но според мен това е основният момент, в който ние трябва да се съсредоточим и служебното правителство трябва да реши най-скоро това нещо. Господин Жеков, какви трябва да бъдат според вас приоритетите на националната сигурност в този момент? Здравейте и от мене. Със риск да станем малко банални, но един от полицаите Атанас Гралев ми беше личен приятел. Съболезнования на семейството на всички близки. Мога да кажа само, че за съжаление винаги започваме да говорим за сигурност, за мерки, какво трябва да се направи, защо не го направим, след като, както има една хубава българска поговорка, когато картата се обърне, търсиме вече нови пътища. За съжаление това е подобен случай и не само тези двама полицаи, а в цяла България има и други случаи, които не толкова често биват разказвани или разпространявани от медиите. Както колегата Грозев каза, националната сигурност е съвкупност от много мерки, които трябва да бъдат взети. За съжаление, в България службите работят до някъде, но имаме чувството, че са в една летаргия и си мислят, че едва ли не ние гражданите, защото в момента аз изказвам мнение като гражданин, а не като тесен специалист и експерт в националната сигурност, че ние гражданите сами трябва да се грижим за себе си. Да, това е така. Но все пак има служби, които е пълно тяхна отговорност да насочват нас, гражданите, към взимане на правилните мерки и към правилното поведение. Значи това, което говорихме за обучението, аз имам доста голям опит вече над 12-13 години в образованието. Ние не произвеждаме интелигентни кадри. Това също е част от мерките, които трябва да се вземат. Ние в момента дори оставяме част от децата нашите на произвола, защото, както каза колегата Тодоров, тези държави ваканции си ги спомняме преди много-много години в едно съвсем друг строй, в едно съвсем друго време. Явно наистина, вместо да България да отива в един възход, по-скоро деградираме. Господин Грозев, ще ви кажа, че по времето на социализма нямаше дървени ваканции. Напротив, имаше дървени ваканции. Аз съм част от това поколение, в което също съм ги преживявал, но бяха просто за много кратък период. Но да се върнем на това, което ви казахте, съблюдение на семействата, това не ли е нарушаване на целостта на България, защото има нарушаване на граница и то с големи маси от хора. И то всеки ден. Не случайно. Какво е вашето мнение? Защитена ли е българската граница? Това предполагаме риторичен въпрос, тъй като ние станахме свидетели само за последния месец как и автобус, и тир с десетки мигранти. Стотици, които нахлуват през нашата граница и ги засичаме на 70-80-100 км от границата. Някои ги установяваме, някои ги хващаме, други ни обезпокояването циркулират в нашата страна на територията. Защитена е до толкова, доколкото да се създава илюзия за защитеност и за национална сигурност. За мен много бързо следващото Народно събрание, предстоят ни избори, трябва да вземем мерки законодателни в посока именно
това законодателство да се регулира и да се дадат повече правомощия на хората, изпълняващи служебния си дълг по тази граница. Защото към момента не е защитена в степен, в която трябва да бъде, защото всички тези хора, които в момента са на територията на България, ние не ги знаем те с какъв статут са, с неясни намерения. Те са потенциална опасност за националната сигурност на страната и се намират вътре в страната. Ако само мога така да допълня и думите на моите колеги, една много важна тема, която е неглижираме, това е демографията. Демографската криза, която ни застига последните години и галопира срещу нас, ние ще се блъснем буквално следващите 20 години ще катастрофираме, ако ние не вземем мерки. Една от основните заплахи относно националната сигурност. Аз съм подготвил една графика, ако искате, може да я покажете на вашите зрители. За сравнение, апогея и пика на раждаемостта в България е било в края на 80-те години, когато сме били почти 9 милиона. От тогава до 2020 година виждаме едно стремоглаво падане надолу, за да достигнем най-ниската си точка в 2020 година под 7 милиона. Нека да го покажем това. Трябват спешни мерки точно в тази посока, защото хората, които напуснаха страната след края на 89-та година, буквално разклащат националната сигурност. Ниската раждаемост също е голям бич за тази национална сигурност. И много спешно трябва да се предприемат мерки в тази посока. Вашето мнение, има ли пробив на българската граница? И това се дължи на корупция? Или самите гранични полицаи не могат да осигурят целостта на нашата граница? Относно първата част на въпроса, аз също си мисля, че е риторичен. То не е дупка, то си е направо, виждайки какво става, защото имайте предвид, че ако последния месец имаме няколко транспортни произшествия с хора, които са влезнали нелегално в България, това сигурно са 10% от реално, които са влезнали в България, които са си минали по каналите и вече вероятно са в Централна Европа или някъде другаде. Така че там проблема е огромен и вероятно, говорим за съвкупност от двете неща, които казахте, и корупция в огромна степен, хората, които реално трябва да пазят нашата граница, някаква част от тях, но и на невъзможност, ако щете и по-малко права, както каза господин Грозев, за това как да реагират. Защото ние сме, както знаем, външна граница на Европа. Преди години обаче, ще се върна малко назад, ние Европа каза нека да помогнем на тези мигранти, които идват от тази част на света, да ги интегрираме, да работят, защото липсата на работна ръка и така нататък. Тоест, какво се получи? Ние при няколко години ги поканихме. Сега казваме, че имаме криза и не можем да се справим и външната граница на Европа не може да се справи с този проблем. Така че е съвкупност от всички неща. До някаква степен корупция на определени хора. Разбира се, аз имам доста така и познати и приятели в тази сфера, които правят всичко възможно и са 24/7 и дават всичко от себе си, за да могат да предотвратят това нещо. Знаете, имаше и граждански организации, които се занимаваха с тези проблеми. Аз съм убеден сега, че четиримата, ако запалим колата и отидем в Странджа, ще се натъкнем поне на десетки стотици мигранти и си говорим с тях свободно и така нататък. Те ще са без документи, няма да знаем тяхната възраст, как се казват и така нататък. Общо взето, както видяхте, и проблема с този, който шофьора, който евентуално е бил на автобуса убиец, който казва, аз съм на 15 години, той се е хвърлил някакви документи преди да влезе в България и за нашите власти сега той е на 15 години, въпреки че изглежда на доста повече. Така че проблемите са огромни и аз не съм убеден, че ще се решат много бързо. Както каза господин Грозев, спешни законодателни промени. Разбира се, дай Боже да има редовно правителство, защото никой, според мен, за никой не е окей тази постоянна спирала на избори. А господин Жеков, според вас,
Какъв е проблема на гранична полиция? Мога дори да говоря от личен опит, въпреки че не съм в системата, защото аз съм много тясно свързан с пограничния район около Малко Търново. Първо бих искал да кажа, че когато за мен това не са типичните бежанци един или имигранти. Един имигрант отива със своя документ за самоличност, с семейството си, ако щеш, отива на даден пропускателен пункт и казва, аз се казвам Едисико и се легитимира, за да влезе и да бъде установен вече по законния ред като имигрант или бежанец. Това, което се случва в момента, това за мен са чисти агресори или мога да използвам една дума, дори бих казал и терористи. Защото ние не знаем какви хора минават всъщност през границата. Заедно с майки, деца, бащи, влизат и хора, които смятам, че не са с такова добро поведение в обществото, така да го кажем. Какво трябва да се направи? Както каза господин Тодоров, смятам, че има много редови гранични полицаи, които са 24-7, полагат всякакви усилия да помогнат за това тази миграция да намалее. Но, докато има корупция, било то в ниските етажи, било то в високите етажи, ние този мигрантски натиск няма да го изкореним никога. Целта тук е тяхното преминаване, което за нас мога да кажа, че е едно добро, защото никой не иска да остане в нашата родина за жалост или за, или за добро, или за хубаво. Тяхната цел е винаги да отидат в Европа, Централна Европа, било то Германия, било то Австрия. Ще кажеш, че тук не е Европа, така не? Ами, за тях не, за нас може да е, но за тях не е хубаво да останат. Хубаво е да използваме техния капацитет, защото, както казахме, нямаме демографската криза е на лице, това, което показа господин Грозев, и смятам, че може би, ако не се вземат мерки, тя ще се задълбочи. Тези хора не искат да останат в България. Другият проблем е, че те не искат да бъдат интегрирани, защото ние имаме и у нас, сред нас имаме такова общество, което живее на гърба на всичко останали данъкоплатци. И не иска да бъде интегрирано и да помогне за благото на родината. Това са така наречените паразити, които точат социалната ни система. На този мигрантски натиск, за да бъде намален, трябва просто да се спре още на самата граница. Оградата лично съм я виждал, почти цялата съм я обходил. Някои хора казват, имат големи дупки. Не, дупки няма. Просто я прескачат с стълби големи, прескачат я, идват у нас и там вече си имат вече GPS-и, с координати къде да ги чакат. Вече в момента са направени толкова професионално нещата, че нито пари носят в тях, нито документи, нищо. Просто имат само телефони и храна. Това е всичко, което имат. Господин Грозев, доколкото аз знам, около 3-4 милиона има на сирийската граница и там наистина тези хора могат да бъдат мигранти, то буквално смисъл на думата. Дори Европа беше дала на Турция около няколко милиарда, за да може да ги поддържа по един съобразен начин. Но тези хора, които вече идват на българската граница, те могат ли да се смятат за мигранти? Както и моите колеги преди малко споменаха, мигрант за мен е човек, който бяга от нещо. Дали е политически репресиран, дали е от война, майки, деца, възрастни хора, мъже. Те, идвайки на границата, застават със своите лица и казват от какво бягат и ако имат документи, се легитимират. Единствено на такива хора, според мен, можем да вярваме до някъде и да можем да им дадем статут и привилегия на мигранти. Всички останали, които се опитват по друг начин да влязат на територията на Република България, трябва да се считат като нарушители на държавната граница и да се преследват от закона. За мен те не са със статут на мигранти. Нещо, което да разширим малко обхвата на това за външни заплахи и вътрешни заплахи относно националната сигурност. Последно време като външна заплаха за националната сигурност много ярко се открои и COVID-пандемията. Значи тези пандемии, които бяха забравени в света,
много рязко през последните 2-3 години напомниха, че те също са част от тази система за национална сигурност. Точно така. Както и съвременната киберпрестъпност, която може във всеки един момент да блокира от хиляди километри работата на държавни институции, погранични институции, което също създава предпоставки за пробойни в националната сигурност. Като вътрешни фактори, които са за националната сигурност, това некачествената храна, въздуха, който дишаме. Въобще всичко, което ни заобикаля и допринася за здравето и благосостоянието на гражданите е в влошено качество и количество, е предпоставка за влошаване на националната сигурност. Здравният статус на българ, на който е влошен, не е част от националната сигурност. Бих казал едно от първите, което трябва да е. Като червена лампа да ни светне, защото ние се лишихме от нашето качествено земеделие, което го имахме преди години и с което се изнасяхме и бяхме така доста известни в страните наоколо, за да можем сега да внасяме едва ли не пластмасови плодове и зеленчуци. Продоволствената система, която съществува в България, по принцип или всяка държава, тя е вид национална сигурност. Точно. И ако няма резерв, ако няма, защото не знаеш утре какво му да стане, тогава какво ще правим? Ма нека да се обърнем към господин Тодоров. Господин Тодоров, пак питам, може ли с дронови и само с жива охрана да се опазва външната граница не само на България, но това е и външна граница на Европа? Фактът, че водим този разговор, фактът, че се случват всички тези неща последни, аз не мога да кажа месец, защото то са сега няколко години, отговаря на въпроса, че не може. Ясно е, че не може, ясно е, че начинът, по който в момента се прави това нещо, не работи. То е ясно не само за хора, които са експерти в национална сигурност или хора като нас, които се интересуват от обществения живот, но не са експерти в националната сигурност. Говоря за опазване на границите в тази си... Всеки в своята област също може да работи за националната сигурност. Точно така. Говоря точно за тази, нали, тематика сигурност по границите и така нататък. При всички положения явно това е неработещ модел. И аз па със риск да се потретя, аз наистина приветствам, или както беше, защото много хора правят сравнение между хората, които дойдоха от Украина и хората, които идват от Турция, Сирия и така нататък. Разликата е огромна, защото един беженец, той застава на границата, дава си паспорта, застава с лицето си и казва, аз съм еди си кой, роден съм еди си кога, идвам от еди си къде, аз съм беженец от война. И така. Тези, които са в момента и които не се легитимират на границата, цялата строгост на закона трябва да се ствари. Като казвам цялата, имам пред, дори може да стигне до някакви крайности. Наистина. Но трябва да се даде шанс на тези хора, които са на границата, на терен, да действат моментално. Ето вие виждате, не знам какви са причините, вероятно специалистите в полицейското дело и акции могат да кажат, но един автобус, който минава близо 70 км, и не може да бъде спрян под една или друга форма, влиза в един град, можеше да мине през този град, да стигне по магистрала Тракия, примерно и така нататък. Тоест, явно някъде системата куца и то не само по границата. Защото, в крайна сметка, да, те са минали, влизат вече и тръгват към Централна България. Така че дроновете, вероятно, само с дронове и с жива сила, не се получава на този етап. Желание резултат от всички нас. Господин Жеков, вие казвате, че сте обикаляли около граница и виждате, че има изградена ограда, нали, последните 10 години е направено. Т.е. трябваше да се предприемат и други действия. Например, не знам дали сте запознат, но има външно разузнаване, например, дори на гранични войски или в гранична полиция, където трябва да има информатори, които да уведомяват нашата гранична полиция и да кажат в момента да насочват група еди къде си. И да може да се предотвратяват тези неща. Отделно случаят, когато са преминали и са заловени, трябва ли да се проверява
този човек, този мигрант, дори да го се приеме, че е мигрант, какъв е бил преди това? Защото не можем днес да говорим, че този младеж е на 15 години, а всъщност той може да бъде и на 25. Разбира се. И, например, ако той е на 15 години, носи наказателна отговорност, но вече като на 25 годишен, пълноправен субект, той трябва да носи и то строга наказателна отговорност. Точно така е. Да, имам опит с границата. Въпросът е, че наистина между тези хора, разговарял съм, дори лично съм заловял и съм дал сигнал, има интелигентни, които говорят английски с книги. Личи си, че е просто човек интелигентен. Но сред тях има и хора, които може би са били на някаква военна служба в дадената държава, защото той и там се личи с редица белези, облеклото му е специфично, което означава, че пропусквателният режим, който ние имаме, извън така наречените КПП-та, трябва да бъде много строг. Значи дронове, окей, ние имаме термокамери. Значи тези термокамери или не работят, или някой умишлено не ги гледа. Защото при самото пресечение на границата... Те има специализирани пунктове, няма как да не се гледат. Значи остава да казвам, не работят. Да не работят. Да, това също е вариант. Но специалисти могат да кажат точно какви са... Имаме си специална служба, която отговаря точно за вътрешното разузнаване, както и за външното, които би трябвало да имат информация предварително. Кой, откъде минава, защо минава, дали има и служители, сред нашите служители, говоря, нали, гранични полицаи, и не само които са на терен, говоря в самите служби, където са дори на бюро. Защото пак са, може да се повторя, но има много хубава поговорка. Черевът се мирсва и откъм главата. Така че в този ред на мисли можем цял ден, седмица и месец да дискутираме, но дискусиите според мен няма да доведат до никъде. Ние можем само да насочваме дадени хора, специалисти в областта си, да предприемат мерки и то какви има. Краткосрочни, средносрочни и дългосрочни. Това са стратегии, които трябва да бъдат предприети. Ако ние не предприемем това, в следващите години просто ще видите какъв ще бъде краха в България. Обръщам се на господин Груза, защото той самия взе тази тема. Значи българското земеделие. Българското земеделие е част от производствената система, която е част пък от националната ни сигурност. При положение, че днеска една голяма част от нашето земеделие се насочва единствено само към зърнопроизводството, или към други не така важни земеделски продукции, това не е ли един отговор на това, че е съсипано цялото ни земеделие от последните 30 години? С риск да се повторя от преди малко, ще кажа отново, че допреди 30 години нашето население се изхранваше с продукцията от нашето земеделие и изнасяхме тази продукция. И беше качествена. Сега в момента не само ни се изхранваме с нея, а има и недостиг и се налага да внасяме със съмнително качество продукция от други страни, които са с, знаете... И там имаше, доказа се в Свиленград, имаше някаква лаборатория, която е пробита и там. Няколко пъти завишени норми на пестициди в самите зеленчуци, които консумира българския народ. Това не е ли предпоставка за влошаване здравния статус, а оттам е националната сигурност? Така че земеделието... Ние сме членове на Европейския съюз. Ясно е, че трябва да спазваме някакви правила. Но на първо място ние трябва да спазваме интересите на нашите граждани и да ги защитаваме. Не можем ние да си позволим да внасяме компрометирана продукция, само за да угодим на част от членовете на Европейския съюз, а същевременно да рискуваме живота на нашите хора, живеещи в България. Не, това не трябва да е така. Ако те ни го налагат, ние трябва да се съобразяваме с това. Ние трябва
да следваме наша политика в земеделието, която е изгодна за нас, а не за тях. Благодарение свето връзка... на нацията, извиня, че прекъсна, вие го казахте, благодарение свето на нацията трябва да бъде също един от приоритетите на национална сигурност. Ама то си е. Въпросът е, че никой не се съобразява с него или поне дават вид, че се съобразяват. Защото в момента благоденствието на нацията, то ни градира, то деградира. Относно зеленчукопроизводството, задължително много срочни мерки в посока стимулиране малките и средни зеленчукопроизводители. Да. Задължително. Та ни всички тези зеленчуци, които ги консумираме, те имат единственото нещо е вида им така, наподобяваш плода или зеленчука, който искаме да консумираме. Всичко останало... Няма вкус и качество. Абсолютно. Доматите са изкуствени. Извинявам се, че прекъсвам само нещо много важно. Сега се сещам за пестицидите, които говорихме, за лабораторията. А знаете ли, че има забранени пестициди от Европейския съюз, които нямаме право в България да ги използваме, било то за земеделските производители, било то дори, ако щете, при малко всяка на спорта, само да ви насоча, че има и терените, които обработваме, тревните площи, има специални препарати, които са много ефективни срещу попови прасета, срещу различните микроорганизми, които трябва да бъдат унищожавани. Те са забранени от Европейския съюз. В Турция има страхотни препарати. Какво се получава? Забранява се да внасяме тези препарати от Турция, а в същото време вкарваме стоки и продукти, които са третирани вече с такива препарати. Това не е ли някакво противоречие? Но да се върнем към господин Мано Тодоров. Господин Тодоров, значи ви също сте един от защитници на пътно-транспортните происшествия. Аз като човек не беше в тази област, но все пак да попитам, защото преди няколко дена пътувах по магистрала Тракия. Отново магистрала Тракия е вълнообразна на много места. Това не са ли предпоставки на пътища, артериите, които са артериите на самия жив организъм Република България, т.е. нашата родина? В момента пътуваш, разрешено е до 130-140 км. При тази ситуация това не са ли предпоставки за пътно-транспортно происшествие? Аз ви благодаря, че насочваме разговора и към това, защото... Самите пътища са също част от националната несигурност. Да, те не само пътищата. Генерално войната по пътищата, тя не е така наречена, тя се е война по пътищата, защото някои колеги използват термина така наречената война. Тя се е война по пътищата при близо 700 загинали всяка година. При тази демографска криза, която господин Грозев показа, ако си мислим, че това трябва да продължава, но вие сте абсолютно прав. Качеството на пътищата, и то не говоря за второкласни пътища. Вие казвате автомагистрала Тракия, която никой от шофьорите, пътувайки Бургас-София, не иска да кара средна лента. Общо взето всички гледат да съфляват, защото просто средна лента не става за каране. Относно вълнообразните неща. Защо се получават? Построиха се много пътища. Построиха се изключително некачествено. Некачествени материали, с липса на достатъчна експертиза, с пестене на средства, подчертавам дебело. И тук стигаме до разковничето, според мен, на всеки един проблем, свързан с националната сигурност в България, и той се нарича корупция. В ниски нива, високи, средни нива, държавата е проядена от корупция. И когато някой прави един път, този път, като му е казан, че трябва да се направи за тази сума, строителят се чуди откъде да спести, той ще спести от материали, той няма от какво друго да спести. Не може да спести от работници, не може да спести от техните надници, той ще спести от материали. Защо? Защото под пътя, под самия асфалт, ние не знаем какво има. Но виждаме, че след една-две години започваме да караме по вълнообразни пътища. То е много просто, но трябва хората ясно да го разберат. Така че... Сте обикали и странно, видяли сте какви са пътищата? От 30-40 години те не са им правили никаква профилактика или да се поддържат по някакъв начин. Каква икономика може да има, например, в Странджа? То не е само в Странджа, Ви знаете ли нагоре по Северна България за какво? И не, защото тук по-често ходя и затова да запознам.
Това е един огромен проблем. Това е един огромен проблем. Аз съм имал възможност да разговарям и с хора, които са били в регионално министерство, но това е един огромен проблем, с който със сигурност има една много така, тя е шеговита приказка, но не е много шеговита, и в града го виждаме в Бургас, нали? Ремонт на ремонта се нарича. В България много често срещаме явление. Ремонт на ремонта на ремонта. Точно така. Всяко едно некачествено строителство води до това нещо. Да не говорим, че ако сте забелязали, пътувайки из Европа, маркировката, голяма част от нея, тя се седи доста години, не се подновява. В България, всяко, когато се стопли, постоянно подновяваме някаква маркировка. Това го няма в Европа. Голяма част от тази маркировка, отново говорим за некачествени материали. Вие намеквате всички... за нищо? Не, намеквам за нищо. Аз директно го казвам, че всички тези неща, които са проявени по някакъв начин да спестим материал тук, да го направим с по-евтен материал, това автоматично става предпоставка за пътно-транспортни происшествия. Те от своя страна са свързани с демографската криза, те пък от своя страна са свързани с националната сигурност. То е много просто. Много е просто. Но се искат наистина реални действия. Според мен времето на приказките, празните и такива някакви обещания отдавна е свършило в България. И ние наистина трябва да се захванем да работим всички заедно обаче, защото разделението, което се случва постоянно и в обществото за всяка една тема, и в управляващите, това не е окей за никой. И това страдат само единствено хората, които живеем в България. И сме избрали да се борим, защото за жал с последните години в България, аз съм баща на две деца, си е борба да живееш в България. То не е нещо, което до голяма степен ти доставя удоволствие. Във връзка с това, аз запитам, защото наближава и 2 септември, т.е. утре, ще започне една голяма битка за доверието на хората. Един от най-големите парадокси е, че близо 70% от хората не гласуват. Господин Жеков, вашето мнение? Моето мнение е първо раздвоено. Не гласуват защо? Защото сме се нагледали през последните години, че даваш своя глас и хората забравят тези, които са в Народното събрание, забравя, че се наричат народни представители, даже дори не депутати. Те се наричат народни представители. Какво означава това? Всеки един, който бъде избран за народен представител, означава, че трябва, когато влезе в този парламент, да направи така в областта, в града, в селото, където живее, да бъде подобрен жизненият статус на човека. Когато отидем в Народното събрание, ние можем да видим само едно нещо. Всеки да дърпа конците наляво и надясно. Затова казвам, че хората са обезверени и не искат да ходят да гласуват, защото виждат, че няма никаква промяна. За жалост, има много качествени хора, които остават извън управлението, но могат да дадат много хубави идеи, могат да подпомогнат дори, но и те биват отблъснати от това, че политиката е мръсна игра. И както каза господин Тодоров, трябва да се намери едно обединение. Не да се делиме на леви, десни, червени, център, зелени, сини и така нататък. Ако искаме наистина България да има възход, трябва да се съсредоточим в една стратегия, която стратегия, първо, да обясним на хората, че нищо не става от днеска за утре. Да се поставят точни, ясни, конкретни цели с конкретни срокове. И когато се наближи този срок и ако това нещо не е изпълнено, тогава да се иска някаква отговорност от хората. Могат да отидат хората да гласуват тогава, когато видят, че има някакъв смисъл. Когато техния глас е пуснат и види, че народен представител А или народен представител Б е спомогнал за неговия, повишаване на неговия жизнен стандарт. Нещо добро е направено. В повечето случаи, извинявайте, че го прекъсвам, то се дигна жизненият стандарт на самите народни представители. Точно така. Това е другия момент. Аз съм живял доста време в Германия и мога да ви кажа, че пред Народното събрание, така нарече Бундестаг, няма личен автомобил на нито един депутат. Отвънка стоят автомобили, които са на разположение на народните представители и ги возят като таксита. А тук имат страшно много привилегии и ние забравяме, че точно тези хора, които са в Народното събрание, са избрани от народа и служат на народа. След което, като се стави едно правителство, също тези хора, които са министри,
които са заместник министри, областни, също забравя, че трябва първото нещо да се работи за благото на народа. Затова България, за да има възход, е нужно да има и обединение между хората да гледат в една посока. Значи, във връзка с това да питам. Нали, започва политическа борба, ще дойдат някакви. Нали, самите народни представители определят и националната несигурност. И когато ще започне сега битката, всеки ще обещава какво ли ни. Смятате ли, че има шанс да се промени дори националната несигурност? Тоест, да се започне нещо по-качествено? Ами, първо ще кажа, че аз никога не съм бил фен на големите обещания. В повече случаи те са празни, защото аз се нагледахме последните години на изключително големи обещания и в крайна сметка не е свършена работа. Така че бих апелирал към хората, които след месеци и малко ще бъдат избрани, наистина по-малко да обещават, повече да работят. Ако трябва, нека да обещаят две неща от района, откъдето отиват, пред хората, които говорят, но те да бъдат реални неща, а не просто празни обещания. При всички положения, един от сериозните приоритети трябва да бъде на следващото управление, тази национална сигурност, съвкупност от всички тези неща, които още в началото на разговора Стоян Грозев каза, защото те проблемите наистина са огромни. Аз съвсем така ще вкарам в разговора и това, че в момента бизнесът плаща гигантски скъп ток. И хлябът в България винаги расте нагоре. И двете неща ги произвеждаме тук. България. Имаме производство на ток. И дет се вика, и хляб може да имаме много. И то на добра цена. Що не се получава? Защото го изнасяме масово. Що го изнасяме? Защото Европейския съюз ни казва да го изнасяме така. Във връзка с това, обръщам съм към господин Розев, вие също се занимавате и с бизнес. Може ли да се смята, че сегашният ток започна да се определя неговата цена преди 2-3 години, когато България подписа споразумение с Европейския съюз да се излезе на единен борсов пазар, например за ток, за газ и за какво ли не? Сега, преди да ви отговоря на този въпрос, бих искал да допълня малко моите колеги по техните отговори и въпроса, който ви зададохте. Да, след месец ще има нов избор на народни представители, но както и те загатнаха, нека да няма ляво-дясно. Аз винаги съм се ръководил от максимата, която съм я споделял и в Общин съвет Бургас. Има правилно и неправилно. Има правилни решения за хората, населението, за благоденствието и неправилно. Но тези правилни решения нека да бъдат за тях, а не за определени хора, които са наливали пари в кампанията на дадения политик, който го прокарва. Относно въпроса. България само част... Само ще ви кажа. Тези постулати, няма ляво, няма десно, не смятам, че не са правилни. Защото винаги битката е била между бедни и богати. Няма как в цялата ни държава да има само богати или само бедни. И когато има това противопоставяне, няма как да гледат в една посока. Няма как. Това ляво и дясно, това е линията, която познаваме ни в политическата ни система, която в последните години е доста размита. И в левите политика има правилни решения за хората, и в десните има. Коя е тази лява политика, господин Грозев? Извинявайте, че нас не са държани за нас, но по принцип, кой води лява политика в България? Някоя а кой партия? Води дясна? До някъде демократична България може да се каже, че има до някъде, някакви... да. Да. Друг никой не води... Мисълта ми е следната, че както в едната платформа на левите партии има правилни решения за благоденствието на хората, така и в десните платформи, споменахте една от политическите партии, имат добри решения за хората. Когато се обединят и разберат, че тези решения работят за хората, нека
Нека да ги гласуват, нека да се приемат. Не да се разделят след като това предложение на лявата платформа управляват десните да не бъде прието и обратно. Това имам предвид, че има правилни и неправилни решения. А иначе политиката и разделението между политическите партии винаги се е било ляво и дясно. То няма как да... В смисъл това нещо да бъде преодоляно във времето. Но правилни решения и работещи има както в едната платформа, така и в другата. Накратко за ток и за газа. България е член на Европейския съюз и тока е стока. Труда също е стока, господин Грозев. Абсолютно. Вие сте икономист, поне го знаете. Тока е стока и се търгува на международна борса. Другият въпрос е, че ние, можейки да произвеждаме евтин ток и го правим до някъде, част от този ток, както спомена тази електроенергия, както спомена и моя колега, се предоставя на търг и се играе на търг от атомната електроцентрала и се закупува от компании, които след това не го използват на вътрешния пазар в България. И на България се налага да закупува по-скъп ток. Така и с труда. България, за да намали населението с 2 милиона, 2 милиона и половина, приблизително, една част от хората, които бяха образовани, фанаха си пъти и отидаха, където ще им се продава техния труд на много по-висока цена. И не днеска бизнесмените в България да обясняват колко тъпи са тези деца напуснали България. Просто това е борса на работна, на работен труд. Не е точно така. Само да довърша въпроса за газа. Да, ще извинявам се. Газа, всички е много модерно последно време да говорят за този газ. За диверсификация, зависимости и така нататък. Независимост на доставчици на газ не означава да имаме един доставчик. Ние трябва да имаме много доставчици, да се избираме и да избереме този, който дава най-изгодни условия за населението. Точно така. Оттам насетне, дали е Русия, дали е с Щатите, дали са Азербайджан или друга четвърта страна, за българския данъкоплатец няма абсолютно никакво значение. Сега за бизнеса е още по-малко. Да, тъй като продукцията, която те произвеждат, ще бъде доста конкурентно способна и ще може да се реализира. Защото и наближава и края на нашето предаване, с по няколко думи да се обърнете към хората във връзка с примерно, дори да предприемете с самите избори. Господин Жерков, да започнем от вас. Това, което мога да кажа е, че нека хората да отидат и да гласуват, за да може да видят, може би, че ще има някаква полза от това. Колкото и предизборно да звучи, не знам дали има и право да го казвам в момента, нямам представа, но нека хората да гласуват, защото негласуването е, как да кажа, национална черта на българина, после започва да критикува без да гласува. Значи човек трябва първо да гласува, за да може после да критикува, ако не се изпълни това, което са обещали. Ще направя едно отклонение, ще ви кажа, че имаше случая с лъжливото овчарче. Един път, два, три, пет пъти е излъгал, че ще му издат овцете, да, накрая, точно. Когато дошъл вълка и когато търсил помощ, нямал. Господин Тодор. То наистина е много тривиално. Той колегата го каза, хората нека да отидат и да гласуват, независимо за кой, защото това е много важно. Гласуването в крайна сметка, или по-скоро не гласуването, тук ще го свържа с темата и това ще ми е мой финал, че не гласуването всъщност на хората застрашава националната сигурност. Ай, така да го кажа. Да доразвия само на колегата. Всички се оплакват от недоброто състояние на политическата система и своето благосъстояние. Косвено това е заради момента, в който голяма част не гласува. И веднага го казвам защо. Големите партии имат твърд електорат.
за тях е много изгодно хората да не излязат да гласуват, защото техният електорат ще излезе и те ще се вземат големите проценти, ще се разпределят местата в Народното събрание. Няма вариант друг. И хората, които не гласуват, ако си мислят, че по този начин наказват политиците, не е вярно. Те наказват себе си. Така че ако искат те действително нещо да мръдни, трябва да упражнят своето конституционно право за гласуване. И в края на нашето предание само да кажа, че много от политическите партии, така наречените големи партии, при положение, че са излезли да гласуват 30% и те са взимали 20%, това означава, че те са взимали 26%. И излизат и после и започват да говорят как имат право да управляват с 6%. Е, това е страшното. Дорогие приятели и наши зрители, в края на нашето предаване искам да потвърда това, че наистина трябва да се излезе и да се гласува. Иначе хора с по 2, 3 или 5% ще управляват държавата. Приятна вечер.